Намираме се на границата на Сърбия, тук що я минахме и аз съм се опаковала в колата и не искам да мръдна от тук, защото навън е пълно с уси. Ей, то очави са. Между другото, това сръбско кроки е много вкусно. Ентра! И така пътуването ни в Сърбия започна. С ограничителни знаци от 50 и 30 по магистралата. Открадвайки очилата на Петко, и взимайки стопаджия, който беше много готин. Направи ми впечатление маркировката по улиците, която в момента, в който я минеш, се чува това. Дори не ми се ще да обсъждам чакането на границата час и половина. И определено имало доста изнервени хора. Забележете колко фасове има. 1 час и половина, близо 2 часа. Близо 2 часа. Изперкахме. И все пак след 12-часовия изморителен път стигнахме в Унгария. А там ни посрещнаха с чери домати. Май приличаш на турист. С много малко багажи си. Турист ли прилича? Малко. Първоначално бях леко скептична към хотела, но после ми хареса. Имаше готина обща кухня, супер якия двор, а и нашата стаичка беше доста уютна. Дори не бях оставили чехли. Хора, най-накрая пристигнахме. Пътувахме към 12-13 часа. Аз не знам изобщо Петко как издържа. Много сме скапани и много миризливи. Но преди да се захванем с нашата чистота, ще отидем до магазина да си напазаруваме нещо за тази вечер, за да имаме какво да хапваме. Между другото, в началото бях малко скептична за този хотел, но после, след първите 5-10 минути, се оказа, че хората тук са супер гостоприемни, много мили и много готини. Посрещнаха ни майка и син китайци, които бяха супер гостоприемни. Веднага жената ме хвана под мишница и ме закара отзад в дворчето, сипа ми водичка, сложи ми малко мини черита, такива доматки да си хапна, даде ми носни кърпички, ако имам нужда. Просто беше наистина много мила. Тя между другото се казва Ня. Да, точно Ня се казва. Много готино и интересно име. А сина й, който е на 16, той се казва Дейвид и всъщност той говори английски, майка му не говори английски и с нея се разбираме чрез едно приложение, което аз говоря на български и то автоматично превежда на китайски. Просто комуникацията е на ниво, но важното е, че са готини хора. Между другото, само като погледнете цените в супермаркета и ви става лошо, нали? Ще ви обясня после за това. Но преди това неща от първа необходимост. Хляб, сърми, шунка, кафе, мляко, крема, бира с логото на фестивала, на който отиваме, лепенки, паста, четка и сок. И ето да ви покажа как изглежда касовата ни бележка. Значи, платили сме към 5294 форинта. Което в български лева спокойно, това е просто 32 лева и 37 стотинки. И 1 лев е 160 форинта. Така че, като видите някакви странни безумни цени от типа на 1000 форинта, не си представите нещо грандиозно. Ето тук отиваме ние! Ето на този фестивал. Нарочно се взехме точно тази бира, защото пишеш името на фестивала на нея. Само да знаете, да подчертая. Искам да ви покажа нещо, понеже изобщо не разбираме унгарски. И вижте сега с Google преводач, като сложиш приложението върху нещо, което има на унгарски или на някой друг език, то ти го превежда на английски. Това е гениално. Може да влезе в голяма употреба. Значи да обградена съм в момента от китайци, които имат това местенце. И искам само да ви покажа как по-скоро си комуникираме помежду си. Ето сега говоря, за да покажа на хората как си говорим помежду си. Окей?
Бих искала да ви кажа, че китайците ме напиха зверски, защото ние пием бира и те ми сипват шотове с вино и дори не знам как се получи, но китайците успяха да ме напият зверски. Спирам с влога до тук. Това беше супер яка среща, искам само да ви кажа. И такава среща до сега не бях преживявала, да си говорим с Google Translate. Просто мега яко. Уникални хора, супер гостоприемни, супер готино си прекарваме, много яко. Страхотни спомени просто. The next day. Закуската ни в хотела на сутринта беше някаква китайска супа от спагети, домати, ананас и изпържено яйце. Беше изключително странна супа. Как се яде с клечки, бе? И разбира се пробвах да я ям с клечки, но не ми се получи. Между другото, фестивала си има приложение, в което като влезнеш и тук ти е описано абсолютно всичко за фестивала, кога, какво има, къде. И както виждате, програмата е много голяма и много дълга и почти през целия ден има какво да се прави. Получихме и имейл, който гласеше, че само на някои от групите може да се вземат интервюта, защото доколкото разбрах на тези по-известните, а между другото Шон Мендес ще бъде там и просто нямам търпение за него, много го харесвам. Споменах вече за Лана Дел Рей и за още някои. Дуа Липа ще бъде там, но за жалост на тях по-известните няма да може да се вземе интервю. Най-готиното е, че можем да вземем интервю на Баба Зула. И ако не знаете кои са Баба Зула, това са Баба Зула. И така приключението започна, виждайки врата без смисъл. Тук що научих, че късънема значи благодаря на унгарски. Купувайки си билети за градския транспорт, хващайки си влака, който изглеждаше доста добре. Слушайки любимата ви песен. Беше супер забавно как хората бяха обърнали бензиностанцията на кафене. А тези три каки ни подариха безплатни очила и ветрило. Наредихме се на опашката с билети и ми направи впечатление как всичко беше такава лудница, но същевременно перфектно организирано. Дори имаше вода за хората. Още от самото начало беше лудница от хора и дори имаше магазинчета за зареждане на телефони. Храната навсякъде беше ужасно много. Имаше няколко сцени и беше супер забавно как всеки беше насядал където му падне. Имаше дори и българското знаме там. Всички бяха в страхотно настроение и буквално можеше да видиш всичко. От човек облечен като зайче до човек облечен като дядо Коледа. Мале хора, тук е лудница! Пълна лудница! Има хора от целия свят, буквално! Първата вечер ни пя Лики Ли.
с тези готини момичета от Лондон. А връщането с градския транспорт беше убийствено. Очаквайте втора част.